Здрасти, Вили! Честит празник! Намасте! Много се радвам, че се включваш. Аз изчаквам да стане 10 часа, за да мога да започна практиката. Ще кажа няколко думи на английски, защото все пак не е българска страницата и после ще ви поздравя и на български. Dear friends, I am happy that today we are together on this day, the International Day of Yoga. As the organizer of this event and coordinator for Yoga India Foundation Bulgaria, I am so happy that we will be together in this wonderful day. I wish you to be healthy, happy, and a lot of lights to the path of yoga. And it's a pleasure for me that we will share this day together. Така, сега и на български продължавам. Много се радвам, че точно на днешния ден ще можем да практикуваме заедно и да споделим тази прекрасна енергия, наречена йога. И пожелавам на всички много щастие, много здраве и светлина. Светлина по пътя на йога. По принцип днешната практика ще я водя и на английски, и на български. Какво друго да кажа? Днес ще изпълним този протокол, който е зададен преди 6 години. Това ще е съвършено различна практика от това, което сме правили до този момент. Така че надявам се да ви хареса. Happy International Yoga Day, доктор Поран! И смятам да започваме. Ще започнем с една мантра. Така че настанете се удобно. Sit in comfortable position. Close your eyes. And now we will start with that mantra. Започваме, да не губим време. Затова нека да се изправим и да застанем на постелките. Happy Yoga Day! Заставам на постелките в изправена позиция с крака на нивото на таза. Сега какво ще правим?
На издишване ще опрем брадичката към гръдната кост, а на вдишване ще отпуснем врата назад. Издишваме. Вдишваме. Exhale. Център. Връщаме се в център. Сега ще навеждаме главата надясно. Дясно ухо към дясно рамо. Ляво ухо към ляво рамо. Дишаме в център. Inhale, център. And exhale to the right. Inhale, център. Exhale to the left. Inhale, център. Exhale to the right. Inhale center. Exhale to the left. Now, inhale center. Дишаме в център. Exhale to the right. Rotate. Завъртаме главата настрани, надясно. Inhale center. Exhale to the left. Завъртаме главата наляво. Дишаме център. Inhale center. Exhale right. Inhale center. Exhale left. Inhale center. And now we will exhale chin to chest. We will do rotation to the neck. Сега ще въртим главата по посока на часовниковата стрелка. Вдишваме и тръгнем по посока на часовниковата стрелка. Inhale to the right, clockwise, and exhale, chin to chest. И на обратно, anti-clockwise. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax. Оставаме в център. Сега отпускаме ръце отстрани на бедрата. Дишаме, повдигаме ръце нагоре с длани настрани. Издишваме, отпускаме. Inhale. Exhale. Inhale, exhale, inhale, exhale. И сега повдигаме длани нагоре и ги отпускаме върху раменете. Inhale and exhale, inhale, exhale. Ще го правим много бавно, всеки със своето темпо. И на обратно, връщаме посоката, вдишваме и издишваме, опираме главите. Издишваме. Издишваме и отпускаме ръцете. Протягаме ръце нагоре. Now we will do Kati Chakrasana. Вдишваме в център, inhale center, exhale to the right. Inhale center, exhale to the left. Издишваме наляво. Inhale center, exhale to the right. Inhale center, exhale to the left. And relax. Сега ще повдигнем ръцете на нивото на раменете. Краката са на същото разстояние. Ще вдишаме и ще направим клякане. Inhale center and exhale when we go down. Вдишваме нагоре. Издишваме. Вдишваме. Издишваме.
Дишваме. Издишваме. И последно вдишваме. Издишваме. Отпускаме ръцете и си почиваме. Така, до тук направихме чао на крия, се нарича тази загряваща практика. Сега започваме с позите. Застанете в тадасана. Now we will do tadasana. Преплетете пръсти, дишайте, отведете длани напред и повдигнете ръце нагоре. Вдишваме и оставаме на пръст. Оставаме за 5, 4, 3, 2, 1. Exhale, издишваме и отпускаме. Now we will do vrikshasana. Сега ще правим поза дърво. За целта поставяме десния крак на левия, длани пред гърдите. Inhale и задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Now we will do with left leg. Ще го направим и с левият си крак. Поставяме левия крак в основата на дясното бедро. Длани пред гърдите. Вдишваме. Inhale. И задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Отпускаме ръцете. Сега ще направим наклона напред. Падаме стасно. Заставаме с стабилни ръка. Повдигаме ръце нагоре. Вдишваме. И на издишване, with exhalation, we will touch the floor. Докосваме пода. И задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Бавно връщаме. Сега ще направим позата Ардха Чакрасана. Поставяме длани на кръста. Вдишваме и отваряме хубаво гърди. Inhale. Отваряме хубаво гърди и отпускаме главата назад. И задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме център. Now we will do trikonasana. Сега ще направим трикунасана, поза триъгълница, целта десния крак отива напред. Левият крак на 90 градуса. Протягаме ръце настрани и на издишване, сякаш се опитваме да хванем нещо от далечината, се отпускаме. Inhale and exhale. We stay here for 5, 4, 3, 2, 1. Come back center. Now we will do with the other leg. Обръщаме само десния крак. Левия напред, десния на 90 градуса. Протягаме ръцете, дишваме. И на издишване спускаме тялото надолу. Exhale. 5. 4, 3, 2, 1. Come back center. Сега сядаме на постелките в бадрасана. Събираме стъпалата. Подвеждаме петите максимално близо до перинеума. Обхващаме стъпалата с длани. Изправяме гърба, затваряме очи и вдишваме. 5, 4, 3, 2,
Wow. Събираме краката и преминаваме в поза ваджрасана. Поза диамант. Сядаме на коленете, на седалището. Задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Изправяме се на колене. Now we will do Ардхачатурасана. Полукамила. Поставяме отново длани на кръста. Дишваме. Отваряме гърди и хубаво избутваме таза напред и отпускаме главата и оставаме за 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме към център и сега ще направим оштраса на поза камила, пълната камила. Inhale and exhale. Inhale left leg, exhale. We will hold here for 5, 4, 3, 2, 1, come back center. Отпускаме краката на седалището. Разтваряме много хубаво. Разтваряме хубаво краката настрани и ще направим вариант на детска поза. Но тази поза се нарича Шашанкасана. Протягаме ръце нагоре, дишваме. Inhale and exhale. И отпускаме тялото надолу, докъдето можем, без да има болка и напрежение. И тук нека да задържим за 10. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Come back center. Inhale. Сядаме на постелките. Опъваме краката. Тази поза се нарича Вишрамасана. Оставяме ръце отстрани на седалището. Разтваряме краката и отпускаме настрани, като го знаете, както правим шавасана. Отваряме гърди и задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме към изходна позиция. Сега ще направим поза Мандукасан. Оттам Мандукасан поставяме дясната част на крака под дясната част на седалище. Лявата под лявата. И сега ще ви покажа. Оттам Мандукасан разтваряме хубаво краката. Изправяме гърба. Inhale, дишваме дясна ръка и тя отива на дясно рамо. На издишване. Inhale, left hand to the right shoulder. Задържаме. We will hold here for 5, 4, 3, 2, 1. And now we will do with the other side. Inhale, right hand to the left arm and left hand to the right arm. Задържаме. We will hold here. Now we will do
Вакрасана. Ще правим поза вакрасана. Усукваме тялото надясно и се опитваме да хванем десния крак с лявата ръка. И задържаме. We will hold for 5, 4, 3, 2, 1. Към център, връщаме към център, отпускаме десния крак и ще направим същото с левия. Усукваме тялото наляво. Лявата ръка отива на пода. Дясната ръка се опитва да хване левия крак. We hold here for 5, 4, 3, 2, 1. Come back center. Издишваме и отново отпускаме тялото в вишрамасана. Отпускаме стъпалата. Дланите отстрани на тялото и главата назад. Take a deep breath in and deep breath out and relax. Почиваме си в позата. И връщаме към център. Сега ще направим поза крокодил. Now we will do makarasan. С това лягаме поне. Разпаряме краката, така че пръстите да сочат навън, петите навътре. И отпускаме глава. This is crocodile pose. We will relax in this pose. Отпускаме глава за кратко върху ръцете си и си почиваме. И дишаме. Бавничко връщаме краката към център. Ще правим буджангасана, поза кобра. Поставяме длани точно под раменете. Опираме чело на костелките. Лакти близо до тялото. Inhale. We hold for 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Makarasan. Издишваме и отпускаме отново в макарасан. Five, four,
3, 2, 1. Exhale. Exhale and we will relax in Shavasana. Оставаме за кратко в Shavasana да си починем. Take a deep breath in. And breathe out. Следващата поза, която ще направим е Уттана Падасана. Поставяме отстрани на тялото дланите и дишаме краката на 30 градуса. И задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Издишваме. Отпускаме. Отпускаме отново в шавасана. Следващата поза по протокол е Ардха Халасан, полурало. Вдишваме и повдигаме краката на 90 градуса. И задържаме за 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Издишваме. Отпускаме в шавасана. Relax your body. Take a deep breath in and breathe out. Deep inhale and deep exhale. Now we will do Paramuktasana. Ще правим поза Paramuktasana. Свиваме коленете. Предръщаме ги. Вдишваме и не издишваме, повдигаме глава, чело към вратата. We will hold here for 5, 4, 3, 2, 1. Exhale, издишваме. Шавасана. Deep exhale, close your eyes, relax your whole body, relax your whole mind. Feel the relaxation in your right leg. Почувствайте релаксацията в десния си крак. Feel the relaxation in your left leg. Отпуснете и левия крак. Relax your both hands. Relax your neck, your chest, your belly. Отпуснете врата, ръцете, корема. Почувствайте как дишате бавно и дълбоко и дишате бавно и дълбоко. Feel the energy in your body. Feel the relaxation in your body, in all of your body. Deep inhale and deep exhale. And slowly, slowly,
и много бавно се изправете. Ще продължим практиката с прана яма, капалабати. Now we will continue with капалабати. Close your eyes, отворете очи. Поемете бавно и дълбоко въздух. Издишайте бавно и дълбоко. Отпуснете краката върху коленете. Ще направим една серия. А всъщност не една серия, две серии по 20. We will do two rounds by 20 strokes. Вдишваме, издишваме. Нормализираме дишането и правим още една серия. Започваме. Нормализираме дишане. И бавно отваряме очи. Gently we open our eyes. And we will continue with Anuloma Vilom Pranayam. We will do 5 rounds. Ще направим Anuloma Vilom за 5 рунда. Хващаме палец и показалец в Диан Мудра и отпускаме върху коленете. Палецът отива на дясна нога, показалец и средния пръст или в междувеждието или ги отпускаме във глънта. И започваме. Аз ще го водя на английски. Inhale from the left nostril. Exhale from the right. Inhale right. Exhale left. This is one round. Inhale left. Exhale right. Inhale right. Exhale left. Inhale left. Exhale right. Inhale right. Exhale left. Inhale left. Exhale right. Inhale right. Exhale left. Допуснете длани. Grab your hands. Раздвижете ги. Разтрийте ги хубаво и ги поставете на очите. Отворете очи и бавно спуснете длани. Продължаваме с Брамари Пранаям. We will continue with Брамари Пранаям.
Now we will do it with Chanmukhi Mudra. With Chanmukhi Mudra. Поставяме палците на ушите. Our thumbs is on our ear. We will do it three times. Our hands is here. Deep inhale through the nostril. Само за кратко. Deep inhale and exhale, feel the energy of your body. Observe your breathing. Mantra Om. We will chant it three times.
ще завършим практиката си с мантрата Ом, ще я изпеем 3 пъти. Take a deep breath in. One more time, още веднъж. Rub your hands, разтрийте ръцете хубаво. Put your hands on your face, поставете длани на лицето. Отворете очи, open your eyes. Namaste. Благодаря ви, thank you. Thank you to everyone. Благодаря на всички. В момента не виждам кой се включи. Кой от моите български приятели е на линия и моите студенти и ученици. Много се радвам, че днес поделихме тази енергия заедно, че направихме тази практика. На мен ми беше за първи път. Thank you to everyone, dear friends, that we share together this day. I'm so happy. Thank you to Naresh Yogguru. Thank you, Naresh. Thank you so much. And we will share together again our practices. Bye and have a nice day. See you. Bye. Ники, супер, не съм видяла, че си тука. Супер, Ники! Благодаря!